човек да не повярва, бе, то май наистина се случва. Аз съм в шок и потрес и ужас. Направо не знам къде се намира. Това истина ли е? Драги дами и господа, в момента се намираме на официалния Rockstar канал, където има 46 000 коментара за 15 минути. Имаме GTA 6 втория трейлър. И ако сте гледали стримовете в kick.com на Heavenball, където стрим всеки ден, между другото може да ми последвате линка долу в описанието, заповядайте, където ще стримаме GTA 6, очевидно, когато ще излезе на 26 май. Знаете, че аз ви казах, че имам две теории. Теория номер 1 беше, че ако пуснат трейлъра тая година, до година е доста вероятно да имаме GTA 6. Ако не го пуснат тая година трейлъра, GTA 6 няма да имаме до година. Но като гледам, може би теория номер 1 ще се окаже вярна. Така че имаме 2 минути, това си е направо филм, 2 минути и 46 секунди трейлър, драги дами и господа. Ох, мама, добре. Ще го изгледаме първо, така, нали, първоначално, след това ще направим втори преглед на печата и ще пробваме да видим какво ще видим, какво сме видяли първия път. Да анализираме подробно всеки един пиксел, да е ясна работите. Окей. What you doing up there? Окей. I'm just fixing some leaks. Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants. That's Вапит. why you came by? Видях вапит. Just go get me my checks. Но See вапит you, Brian. всъщност. Това дъртия you, трейлър Jason. ли? Какво става, бе? Удри сирене! Даунтаун. Окей. И тук имам плащ с тежести. Окей. О, майко, патрухата изглежда много добре. I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out. Аха, Лусията, дето ще да е главната героиня в първия такова трейлър. Тоест и в цялата игра. То сега ще идва да я спасява. Тоест да я изкарва от... не знам, тихо. What's your name? Jason Duvall. I seen you here before. You might have. Джейсън. То сигурно е оня от първия трейлър, дето накрая тръгнаха да убират магазини и банки, май. Да ти е Лусия. Hey. Да се бъдат си. Какво стана тука? Hands above your head, now! Ето. String. Кражба колкото му е. The new beginnings. You break the news, isn't it? Бота има бота. Хамбари. Trust me, this place is just the start for us. Ring the bell! Shot for me! Окей. I think that matters is who you know and what you got. Gotta do this. You're doing it right. Той ъгъл на Лусия, не го бяха показвали до сега. Затворена ли ще отслаб? Така. D, this full of fed? They got your name, address, they got everything. Us cops, we gotta protect each other. Майко, какви са. Ако трябва да предполагам, бих предположил, че това всичко, нали, те очевидно са NPC-та, но ти представяш си тия NPC-та да ги играеш. You and me, Luke. We got this. We got it. Подземен бой има. Майко. Охо, дърпа се... Дърпа сейфове, ама то това е... Come to Fields Ammunition today. We got more guns than a law allowed. Баба Донка. Hey. Добре. Положението е Бони и Клайд, си струва, знаеш? Така го виждам аз. Курсарка. Та е манана. Това беше манана. Да не слушате. Оп. Чакай, тук забелязах нещо. PS5. Що не пише PS Pro? Аз ако дах толкова пари за PS5, бро! Капчурът от PS5. Значи това са... Това са кадри от PlayStation 5. Добре. Значи това е почти потвърждение според мен, че поръчва, нали, то беше ясно, да има все пак потвърждение, че поръчва го играем на конзола това. Така. Добре.
Много яко. Нека анализираме сега малко по-подробно ситуацията. Тук виждаме нов вапит. По-модерен. Това е сигурно баща му или чича му на това, дето... Да, дето освободи Лусия. Тук са в блато. Демек карта ще е гигантска. Това се знаеше, майде, но да, карта ще е гигантска. Чакай, тук какво ще видим? Имаме лодки, заставане, такова, същите варели, между другото. Взели са варелите от GTA 5 и си ги сложили. Тук има нови кофи, почтенска кутия, така не съм виждал. Бокуци, това все едно е Санди, има малко под вода. Нали, то идеята май е все едно Флорида. Така да се развива действието, сеща ли са? Така, това е нацепен на копеле. Тук дойде, чакай, тук ще гледаме много внимателно. Така. Баба ти държи, с това стрина гида държи куче. По-скоро леляти. С някаква розова кола. Който предполага модерни тунинзи. Тук има аметист от Майнкрафт. Явим сега. Норд. Airport. Downtown. Southside. Big Dog Bay. Майко. Изглежда много добре. И това е на PlayStation. Все едно си сложил шейдери на GTA 5. Не бе, малко по-добре изглежда, бе. Не знам, аз съм... може би сме прекалено разглезени. В смисъл, всеки очаква да е някакво вау, а то ще сигурно ще е вау, ама няма да е вау, ще е вау. Защото ние сме на такъв етап, дето какво толкова му направиш в една игра, дето да е някакво лудо. Това изглежда буквално живо. Така. То тук думка такова, виждаме котка, банкомат. Какво се размина с някой? Митко тук си обрал лайката. Патрулката изглежда много... Абе, буквално е все едно гледам GTA 5-цата с някакви много мощни шейдери и графики. Което е хубаво. Аз не съм разочарован. Въобще даже. Явим тук това. Какви си ти генгове? Менгове? Нема генгове. Това са по-скоро някакви оттайки. Нема да покажат генговете. Ако въобще ще има генгове, може въобще да няма. Така, накрая също трябва да видим цялата такова, дето я показаха. Цялата карта. Или поне половината. Добре, значи, общо взето историята е все едно Бони и Клайд. И обират някакви лудници. И сигурно накрая някой ще го предаде или той ще предаде нея. Това е моето предположение. Тук думкат банки, тук думкат себе си. Ето бота. Динка. Ха! Динка такова, Динка лодка. Уф. Виж, добре. Boat Works Marina. Добре, значи има сигурно цяло място само за докове, за марини, за лодки, за подводници. Обществено полезен труд. Питони това сами. Интериорите изглеждат много яко. Тук е легла, гипсокартона не са го завършили. Кръчмата. Да. Детайлите са добри, са детайлите. Окей. Чакай, търсим някакви много тънки работи, които сигурно трябва да го изгледаме това 50 пъти, за да видим някакви тънки работи. Но все пак... Това прилича на някакъв генг. Тия са някакви генго, според мене. Тежки. Куките ще бъдат много луди, така го усещам. Полицайите ще бъдат много луди. Да. За втори път да, тази стая. Значи това ще е главната квартира, барлога.
Така, тук падат йога, песове, работи. В смисъл, това тук трябва... Силно трябва да се впечатлим, ама ние това колко сейфове сме дърпали. Тия Паразволговица. Сънсет. Отново същия апартамент. Айде ботата пак. Плажовете. Дано тъпите джетове не са толкова бъгави колкото сега. Ще има материал. Ще има материал. Усещам как... сега, чакай сега. Оп. Така, това е един от многото мостове. Добре, тук имаме с едно резиденция такова. Резидентална. Резидентална. С къщи бе такова. Ето го града, небостъргачи, лудници яко има. Пак имаме незавършен строеж. Дори такова. Нещо друго. Това може би сега... Първият трейл май го показаха от града, все едно си в града и гледаш нататъка, към затвора и към другите работи, а сега все едно гледаш от затвора към града. Така си го представям аз поне. Ясно. Честито! Това е хубаво. Това е добър знак. Това значи, че 26 май 2026 година. Ако света не свърши, ако гръб не ни удари и настане на плъхове, шансът да играем GTA 6 става все по-реален и все по-реален. За сега.